Какво е природата? Серия дръвчета в Борисовата градина, може би дивата арктическа тундра, луната природа ли? Лаптопът, може би, природа ли? Хората природа ли са? Днес обсъждаме темата заедно с Дарин Тенев и с Стоян Ставро, като епизодът може би не е от най-леките за следене, но според мен има уникален прочит по темата и ще ни е доста интересно да ни върнете обратна връзка. Дали успяхте да запазите разбиране по темата в неговата цялост? Особено в началото, пълно мен беше една идея по-тегаво, но пък на вас може би няма да е. Приятно гледане. Стояне, готов ли си да се сборичкаме тук като пехливани с Дарин и този път да не му дадем шанс просто да ни обори по тия брутални начини, по които преща два епизода? Както ти отговаряш, това ми е в природата. Както и този епизод да. Днеска. Еми, да, за природата. Бе, искаш ли ти да си, да. Първопроходника на тази тема? Ами да, ние така наистина се чудихме как да вкараме разговора в темата, защото темата е много тежка. Природата, всъщност много неща разбираме под природа. Бих казал, че в един момент даже не знам какво разбираме точно под природа, защото от една страна пазим природата, но ние като че ли също се обявяваме за част от природата, която унищожава природата. И след като я унищожи тая природа, света ще остане на природата отново, нали, която ще се върне най-накрая и ще си вземе света, който пак е част от природата. Да. Тоест всичко е природа. Нали, в някаква степен, нали, технологията е природа, защото ние сме част от природата, или не сме част от къде дойдохме, ако не сме в природата. Как изобщо е възможно нещо друго, освен природа? В крайна сметка, как е възможно изобщо, нали, противопоставянето на природа и култура, природа и техника? Нали, това не са ли някакви илюзии при условие, че някакъв има пан такъв натурализъм, едва ли не, в който природата може да значи всичко. Каква е природата на човека? Нали, има ли нещо извън природата, което е противоестествено? Или всичко, след като съществува и е част от някаква природа, всъщност е естествено. Може да има нещо неестествено. Да, те всички противоречия всъщност съществуват в рамките на един такъв природен фон или фон природа, в който ние, според мен, е добре някакси да се опитаме да хванем нещо, да уловим как, нали, Платон, Сократ, нали, през Платон, нали, да уловим някакси истината за природата, ако можем, дали ще е добър, лош лов или така, колко ще уловим от нея, колко килограма природа ще уловим, нямам представа, но все пак това ми беше идеята, нали, за този разговор за природа, защото има страшно много възможности, дори на чисто понятийно ниво, нали, да видим в природата. Така че да видим до къде ще стигнем. Всъщност това е сериозен експеримент, бих казал, много опасен. Нали. Първата философия може да не отдави, наистина, защото ако ние говорим за същността, битието и така нататък, нали, най-вероятно ще загубим някаква огромна част от аудиторията, т.е. от 5 човека ще останат 3, но да, все пак, нали, ще опитаме и да заземим природата в неща, които изглеждат някакси по... по-техно, научно и така нататък. Тоест, направим един естествен разговор. Ми, да, не. Казах ти, че са това от твоя тип шеги са. Дарин, не готов ли си да отговориш на тази заявка? Аз не знам, защо така, въведохте разговор, че едно аз ви побеждавам или ви оборвам. Не, бе, чувстваме се доминирани от теб, разбираш това. За да не се чувствате доминирани, ще си отнема думата в самото начало и ще дам на самия Бекет от краят на играта. Аз като литератор не разбирам много от природа, но разбирам от литература. И там има двама централни герои, Хам, който е сляп и не може да ходи в инвалидна количка, и Клов, който е нещо като него слуга, който той пък не може да седи. Трябва да си прав, защото не може да седне. Хемороиди има, да? Ами не, изглежда нещо е в краката проблема, не на друго място. Но, просто и не. Хам казва, природата ни е забравила. И Клов отговаря, няма вече природа. И Хам казва, няма природа, не си поплюваш. Клов отговаря, наоколо няма. Хам, ама ние дишаме, променяме се, косите ни капят, зъбите ни падат, нашата свежест, нашите идеали. Клов, значи ли ни е забравила? Сега вижте, Хам преди, че природата ни е забравила, Клов казва, че няма природа. Клов накрая не си променя мнението, но казва, природата, която я няма, ли ни е забравила? Ето, косите ни капят, зъбите ни падат. Дишаме, променяме се. Тоест,
тази пиеса, която е в някакъв смисъл пиеса за природата, която е изчезнала, поставя тези персонажи в един свят, от който природа сякаш си отишва. Но, но това не отменя процеса на разпад. Тоест, има една природа, която си отишва, и една природа, която продължава да, продължава да работи. Не ни е забравила, за да може да продължим да се разпадаме. И ние може би в края на този разговор ще стигнем до някакво понятие за природа. Аз това бих ви предложил. Не е много сигурно, но може да стигнем. не е сигурно, но може да стигнем до понятие за природа. Но аз тук искам да след тази припадка с Бекет към съвременните екологични проблеми и с това, което ти казал в началото, да се върна към един аспект, който ти посочи. Това е, че ние имаме обикновено в всекидневието, но и в по-специализираните начини на говорене, тези начини на говорене, които наричаме научни дискурси, ако искаме да звучим претенциозно, имаме две употреби основно на природа. Нали, ти ги посочи. Едното е природата в смисъл на нещо като същност. И ти казваш да видим каква е природата, по-скоро в другия смисъл. Когато говорим, че имаме екологични проблеми, когато говорим, че се притесняваме за природата, която така изчезва. И сега не знам дали може да мислим истината за природата, ако не знам каква е природата на истината. Но, но според мен, първоначално, ние може да се опитаме като залог и хоризонт на този разговор да свържем тези две схващания. Да видим как природата като онова, което определя естеството, като естеството, и природата в смисъл на както ти каза в предварителния разговор, гората. Те, не само гората, са свързани. Според мен те са свързани. И залога на това свързване е за мен също неочакван. Той беше неочакван, когато се натъкнах на него. И то е, че природа в крайна сметка не означава същност. Но за това ще ви кажа някои думи малко по-нататък. В мисленето за природата имаме много начин да подходим, но ти предложи природа и възможност. И аз се чудих защо си избрал не природа и примерно възобновима енергия или природа и катаклизъм или природа и метаболитен разрив, си избрал... Ами, дай да се опитам втори път да ти отговоря, нали, освен в предварителния разговор, по-философски може би. Ами, най-малкото, нали, защото природата, примерно да речем, кой е философ, който в голяма степен се занимава с природата, нали, точно, и до някъде е свързал двете неща, с примерите, които давам, и Аристотел, разбира се. И тази възможност, която той даже в някаква степен би нарекал цел или телос, към която се движи природата. Тоест една динамика има много специфична, потенциалност, нали, не причастност към идеи, както Платон би нарекал, нали, съществуващите вещи, нали, обикновените, нищо, нали, така... не претендиращи вещ за разлика от идеите и идеите. Да. Нали, Аристотел по-скоро разглежда нещата тук и сега, отдолу нагоре. Както и да е, това да не е най-важното, но в природата на всички неща е това, нали, те да върват на някъде. Тоест, те да минават през труповете на различни възможности, и това някой интелехия, нали, това даже да го нарича причина. А тоест някакси има едно обръщане на причината, която отново е едно понятие, което някакси се променил до неузнаваемост. Аз смятам, че, нали, природата, енергията и причината са три такива понятия, за които можем да говорим преди Христа и след Христа, някакси малко след тях. Нали, защото как може причината за Аристотел да е целта, към която... една от четири. Най-вижда, ако решим, че има някаква иерархия към тях. Нали? Но една от четири. Да, една от четири. Но как може това да е причина? Нали, целта да е причина. Нали? Ако влезеш в един маркетингов план, нали, целта ти е да постигнеш някакъв ефект, но това не е причината, поради която много правиш. Нали? Тоест, в съвременен контекст причината звучи по един много различен начин. Докато причината в един Аристотелов свят, нали, реално тя динамизира
изначално онова, което се случва в природата или с природата. Не знам, ти какво мислиш? И, да кажем, ако искам да си направя нещо за ядене, целта ми е това, това е причина аз отида до магазина. А не е ли глада причина? Да, ние можем да кажем някои причини, можем да го разслоим, да. Но това не е много неразбираемо в настоящето. На мен приятелката към Аристотел ми харесва, аз много харесвам Аристотел, той е много симпатичен философ. той дава в метафизика, има една глава, която дава определения за нещата. Но голямата му работа върху природата е физика. Само че в едно друго съчинение от тези, които са за природата, в едно изречение той събира определенията на природа и възможност. Не знам дали сещаш за този пасаж от за небето, трактата за небето, където той казва, аз тук дори съм си го приготвил за всеки случай. Е, че той не беше подготвен. Не, ми само... си носиш. Не, аз си нося някакви неща. Те съвсем случайно са подземата. Точно за естетиката си ги държи. Да. Да, така изглежда по... добре, има книжки. Да, ето има химикалка. Това не означава, че ще запиша нещо. Но... Ето ви... Да, небето. Аристотел за небето. В превод на Димка Гичева-Гочева. Природа е началото на движението на нещото, което се намира в самото него. Докато възможността е началото на движението в нещо друго или в същото нещо, но доколкото то е друго от себе си. Природа при Аристотел е онова, което от само себе си става. Mm-hmm. Нали? Начало на движението се разбира в смисъл на промяна. А възможността, тук те са много ясно противопоставени. Възможността е когато имаш начало на промяна или на това, значи, движение, това му обща термин, в нещо друго или в самото нещо като друго от себе си. Тоест, това не е от само себе си, а възможността предполага нещо друго. Това е много странно. Откъде идва това друго? Откъде идва това друго? Да. Но така работи възможността. Сега ти каза енергия. Всъщност, възможността е при Аристотел, така да каже, противопоставена на енергията. Ако енергията е действеността, действието, възможността е предшестваща и правяща възможна действието. И думата за възможност, тя е думата, която се използва на старогръцки и за сила. Аристотел е първият философ, който говори въобще за възможност като понятие. Той го понятизира. Преди него няма да го срещне в такъв силен философски ключ. Думата е дюнамис. Оттам идва динамика, оттам идва динамичен. Нали, тя също се изменила както енергия. Страшно. И интересно, че енергията в новото време, да кажем от появата на модерната наука, енергията много често назовава онова, което би трябвало да бъде покрито дюнамис. И вече не се мисля така противопоставени възможност или сила, дюнамис и енергия. И това най-лесно се вижда в, разбира се, понятието, физическото понятие за потенциална енергия. Срещу кинетична енергия. Потенциалната енергия предполага ти да мислиш енергия, която ти има възможност, което пар екселанс невъзможно за енергията на Аристотел. Но при Аристотел има един проблем, който е свързан с същността, която си е вече там. Усия, същност, която се осъществява при прехода от възможност към действителност. Например, ако имате попова лъжичка, тя по същността си е жаба, но тази същност е само във възможност. Ако ня изядеш търкел или нещо друго, всичко, ако нищо не пречи, поповата лъжичка би станала от само себе си жаба. Но можем ли така да разделим сега възможност и природа? Мен се струва, че не. Природата изглежда като вътрешна възможност. И така се каже, какво би излязло, ако се опитаме срещу цитата, който ви прочетох,
срещу духа на Аристотел, но следвайки някои други неща, които той ни подсказва, да ги свържем. А какво ако природата е онова, което от само себе си отваря към външното? Това е един от заложите да мислим сложно природата. А защото тогава се окаже, че природа наричаме нещо, което сякаш се случва от само себе си, но противоречи на нашата представа за естественото. Естественото е това, което не се променя. Дори, аз ще кажа, това е една представа, която върви от античността, с тази идея от само себе си, през цялата философия, с някои изключения, например, на Спиноза, но в модерната наука тя се подема. Ние имаме ново понятие за природа в модерната наука, трябва да говорим за него, защото това е много свързано с нашето разбиране, дори и днес, дори когато искаме да мислим другия, че природата поради това, което се случва. Оцелява едно такова, как да кажа, натурализирано схващане за природата, което хвърля сянка, скрива, кара ни да не видим онази сина, която води до промяна. Онази сина, която предполага разрояване на природи. Която казва, природата не е една. Тук, между другото, само да вметна нещо, тъй като, нали, влязохме малко така до врата с проблематизирането на тия концепции, а аз фалирах малко по-назад. Нали, между другото, примерът, който даде, нали, малко по-рано за жабата, поповата лъжичка и така нататък, беше много проследим и съответно там се спасих за известно време, след това пак пропаднах. Само да вие дали те разбирам изцяло, защото подозирам не съм сам. Тоест, ние като говорим за същност в смисъла на същността, на това, че поповата лъжичка е жаба, която тя бива, да, има този потенциал и той се осъществява във времето, нали, с, нали, тая промяна, която е, той е дюнамис, неща се случват и така нататък и след това се реализира. Това приравняваме ли го на природа първо? Мисля, същността приравняваме ли на природа? Или съответно това е нещо отделно, което е същността си само по себе си нещо, а природа е... Същността е само по себе си нещо, природата би задвижила неговото осъществяване. А може да дадеш и пример за това, да речем, включително и това друго, което тази природа... Да, защото тогава ще му стане, да, както се с поповата. Да видим примери за човешка намеса в природата, която прави неприродни неща. Окей. Okay. Аз ще ви дам един такъв пример, който е широко коментиран, който е свързан с огромна екологична заплаха, и това е, ядрения разпад. Значи, ние се плашим и от ядрени бомби, и от ядрени електроцентрали, защото там правим нещо, което природата сякаш, нали, това е неестествено. Как така ще разпадаме? Но щом е възможно, това не го ли прави част от природата? Е, това е въпрос. Къде да сложим границата? Защото много често, когато се говори за природа, хората имат предвид живата природа, а има и нежива природа, която е не по-малко природа, на която ни пука какво става. Наятно, и трябва да кажем, добре, това не е ли възможно в природата, за да се случи? И тук е този въпрос за същността. Същността, имаме ли е предварително зададена, или природата може да мени същността? Моето настояване ще е второто. Природата мени същността и има локални редове, нямаме природа изобщо. Затова имаме нива на организация, имаме различни закони на различните нива на организация, но освен това възможност едно състояние да бъде променено. През бифуркации и други процеси. Но чакай само, искам да дам този хубав пример. Аз забравя името на тази мина. Мината Окло. Не знам ли сте чули за мината Окло в Габон. Габон не е също една държава в Западна Африка. Там има една мина Окло, където има природен ядрен реактор. Природен? Супер. Да, през мината е една пещера и там се осъществява ядрена верижна реакция. От само себе си? От само себе си, природно. Сега това какво да ни каже за... докъде се намесил човек? Но ако това е така, природата не го прави
често, не го прави навсякъде, на земята. Да. Но ако това е така, тогава това наистина е възможно в природата, но е възможност, която така се каже, да промени статуквото, да промени стабилност. Същността. Да промени... Тоест някаква скрита възможност, която изисква някакво намерение, за да може да се реализира. Аз бих казал, дали природата не ни позволява да мислим възможности, които не са скрити, а не са предзададени. Ако природата се променя, това би трябвало да ни накара да преосмислим. Аз това много се зарадвах на твоето предложение, природа и възможност. Дали не ни кара да първо да променим разбирането си за природа, но второ да променим разбирането си какво е възможно. Защото възможното ние го мислим често като някакси предначертано. Вече очертано, което просто ще се осъществи или няма да... проект. Да, да. Ако възможното не е такова, ако нямаме... Ако същността възниква в един природен процес... А това означава ли изобщо, че има същност? Това не означава ли... Ако има същност, но локално, в някакви условия, в някаква система. Тоест, под локално имаш предвид не само в пространство, но и във времето. Защото това е някаква процесуалност. Тоест, същността в този етап от процеса на развитие на природата, да речем, е такъв. Нали, никога не е имал GSM, да речем. Така, това е противоестествено. Ако намериш GSM с, до трупа на един динозавър, или един викинг. Макар че ако го намериш, това ще стане. Да, да, естествено, може би. Но, но реално не е някакси. Проблем е това. Докато днес, т.е. това не е част от същността на креда. Нали? Динозаврите не могат да имат мобилни телефони, защото не могат да ги ползват. Просто имат много малки неща. Може, сигурно, те са слушали. Може би други. Тук искам само да вмъкна нещо, тъй като според мен това, което ти казваш. Аз ще си го мина през това, което пък аз мисля, нали, за природата, но много съвпада с начин, по който пък аз си представям, че ние охарактеризираме нещо като естествено или неестествено. В смисъл това, което, че боравим с някакви рамки, с някакъв отрязък от пространство или време. И в този смисъл, нали, то природа е нещо, което ние като хора в крайна сметка сме се адаптирали да може да изследваме чисто утелесено, ходейки нагоре-надолу, бидейки, нали, полумаймуни в саваната и така нататък. Тоест, ние имаме достъп до нещо, което считаме за естествено, защото, нали, ти мога отидеш в гората утре, нали, ама трудно мога отидеш вътре в ядрен реактор или в центъра на Слънцето. Нали. Те също са природни неща, но не са изследваеми от нас, не са достъпни за нас по някакъв пряк и реален начин. Нали, те стават по-абстрактни. Колкото по-абстрактни са от нашия ежедневен опит, толкова по-неестествени са. Да. От нашата природа. От нашата, и от нашата дефиниция за естествено и неестествено. Това ми е някаква отправна точка. Да, аз мисля, че това е много, много важно и то е свързано с една представа, че природата си стои една и съща. И че има граници, които са зададени веднъж за винаги. Затова има същности, които си се възпроизвеждат. Това го имаме и в съвременната философия. Например, един от най-известните съвременни философи, Ален Бадио, в голямата си книга «Битие и събитие», казва: природата... Той там казва много интересни неща, но казва и глупости. Например, природата е хомогенна нормалност. В природата никога няма противоречие. И той казва... Това наистина е сложно. Той е хомогенното на себе си, представяне на себе си. Тя вътрешно не си противоречи и затова ние трябва да противопоставим природата на събитието. Събитието е това, което променя реда на нещата. А то не е част от природата? Не. Не. И откъде идва? Да, както да не мога да обясня за Бадио. Той има хубава теория за събитието, но, да. Но тя не ми е важна. Важно ми е по-скоро това схващане за природата, което е свързано с някакви антични нагласи, но особено много с модерната наука, която си представя, че законите, които открива като природни закони, са универсални и важат навсякъде за всичко. Те има голям спор специално за това нещо. За това има, вече отречено в тази представа, която се заражда 17-18 век и която е валидна 19 век, тя не е толкова валидна от края на 19-ти, началото на 20 век. И не е валидна в различни области. Не само физиката, не само в квантовата физика, и в химията, и тази идея, че природата е стабилна, вече е предположила ти да мислиш природата като нещо, което първо може да се изследва изцяло като обект, което си стои там, едно и също, и говори математически език.
Не, това е едно от големите и постижения, и може би грехове на Галилеевата наука, на началото на съвременните позитивни обективни науки, които са науки за природата, да си мисля целият свят като математизируем. Истината е, че нали, и в математика случват интересни неща, появява се Евклидова геометрия, появяват се много странни работи. Така че не бива да тривиализираме тази позиция, математизираща природата, но все пак нали, ние работим с неща, които се изчисляват. Друг аз дума за интензивности, за, да кажем, топлина. Това е нещо интензивно. Но ние можем да го приведем към числа и да кажем, имам 37,2. Нали? 37,2 не е градуса, Целзий. Да. Да. Сещате ли си как едно време работеха термометрите с живак? Живак увеличава обема си, и за това на един термометър, на който са написани числа, се качва живак и показва по-високо число. И това не е самата температура, тя е интензивно качество и примерно екстензивно качество, като дължината на тази маса, може да развие масата и тази половина плюс тази половина ще даде примерно метър и колко, или един метър. Но с топлината не става така. Там, ако нарасне, се променя състоянието. Но така, значи ние мислим математически, това се случва с модерността, като нещо, което е обект, което е мъртва природа, което би правило едно и също в лабораторията и извън лабораторията, ли правим някакви оговорки, но горе-долу. И най-сетне мислим природа като ресурс. Това е много важно. Нещо, от което черпим. Ако се окаже, че тези допускания са те не са неверни, но са недостатъчни, тогава какво би излязло? В момента голяма част от хората, искащи да защитим природата, какво ти да означава това, защото не е много ясно. Аз разбирам, човек иска да се съхрани и това е окей. Нали, ние следовато искаме да се съхраним една природа. Природата, да. Иска да защитим на себе си, но да. Еми, ние сме природа. Ние сме природа, но ние сме един вид природа. Да. Например, отново да кажа, не цялата природа е жива и целият живот на Земята да умре, и то това ние с разбиране за живот, което е органично, органичният живот, но това е само един тип. Ние може да си представим други видове живот, неорганичен, може да си представим, ние все още нямаме много добро определение за живот. Това е другата. Това е, но няма да навлизам в тази тема. Да, другата консерва с черви. Буквален превод малко. Да. Ние приемаме нещата като естествени, в смисъл, че те си имат закономерност, веднъж завинаги дадена, която може да бъде открита, изчислена и да я ползваме като ресурс. Да. Така че това си е при все, че в повечето науки този тип нагласа е преодоляна, тя вече просто не е валидна. Говори се не толкова за стабилност, колкото за метастабилност. Метастабилност е примерно снега, когато се е закрепил преди лавина. Нали? Той се е закрепил, но потенциалност. Но не е много сигурно закрепен. Ще дойде събитието. И после лавина. Извинявай, че те прекъсвам само. С този пример обаче, ние не казваме ли в крайна сметка, че всичко ти е отново с някаква рамка. Нали, снега, който се е закрепил преди лавина, по нищо не се различава от земята, която ще бъде погълната от слънцето, когато то се превърне в червен гигант. Да, в смисъл, той е от моя гледна точка единственото нещо, което ги различава, е скалата на времето, в която ние боравим, нали, с тия две обстоятелства. Иначе те и двете са неизбежни. Те са стабилни за някакъв период от време. Този период от време, дали ще е една седмица или 150 милиарда години, нали? То е просто въпрос на какво разглеждаме, какво изследваме, за да си използваме думичките правилно в рамките на този... Но има голяма разлика дали го мислим като стабилно положение или метастабилно положение. Ако го мислим като метастабилно,
То е несигурно. То е само до някъде стабилно, до някаква граница, след която нещата се променят. Тогава нещата не могат да си променят. Стабилни. Да. Въпросът е обаче, че не може да живеем, ако го мислим само така. Значи трябва да приемем, че нещо е стабилно. Да речем, ако искаме да регулираме, ако искаш едно кръстовище. Как изглежда едно метастабилно кръстовище? Центъра на София. Нали? То си е место стабилно, ма трябва да го мислиш като стабилно, нали? За да вкараш някакви правила в него. Нали? Затова аз разбирам, нали, това желание на човека да обективира природата, да я подреди, така да се каже, грубо казвам. Защото, нали, от тук идва нещо, благодарение на което нашата природа е възможна. Разделението на обект и субект. Нали, реално, аз даже бих използвал, нали, думата, защото съм съгласен с тебе, че има много видове природа. И в този смисъл има видове, а не родове. И може би трябва да говорим за привида, а не природа. Значи имаме привидове. Нали, т.е. трябва да си привида си. И нашия вид изисква от другите видове да бъдат подредени под формата на родове или на род, ако щеш. Няма значение, но така или иначе, за мен това не е противоречиво. Т.е. обвинението, че ние създаваме и противопоставяме обекти и субекти и умъртвяваме природата, Галилееви обекти и така нататък, е нещо, което очевидно поне на този етап е част от нашата привида, т.е. от нашата природа. Добре, да не изкривявам думите излишно. Това е хубавото, някаква привидност. Да. Привида е привида, нали, не е природа. Нали? Привида, да, макар че рода е от раждането, нали? Да. Натура е раждането. Добре, да. Също фюсис, което е сръгърска дума. Да, да. От там е физика, фюсис. Да. Но не, това е важно, защото ние го мислим през раждане. Природа, да, мислим като това, което се важно само поражда. Аз съм съгласен с това, което казваш. Мисля, че има... Независимо как стоят нещата, ние имаме нужда от някакви опори. За някои неща не е нужно да си даваме сметка да през цялото метато време. Да, за еврейството точно. Но е интересно как да кажем от не по-късно, че 70 години основните допускания в науката са се променили. Ние го виждаме с, да кажем, автори като Илия Пригожин и Изабел Стенгерс, не знам дали. Много важни имена в теорията и философията на науката. Виждаме ги с начина, по който се употребява теория на катастрофата на Рене Том, теория на хаоса, което, например, добре изчислимо е всичко, но как да изчислиш функцията, която описва един крайбрежен бряг? Да, трябва това е класически проблем, да. Трябва ти фрактали, трябва ти някакъв друг тип математика и това води до така до идея, че закономерностите не са толкова правилни, колкото им се искало на класическите учени 19 век. Но тук само да отново ще засека за секунда. Нали, има доста добър аргумент за това, че не всичко е изчислимо. И че не всичко е измеримо. И че може да нямаме достъпност до части от нали, природата, които да може да ги изчистим. Вследствие на това, че нали, тя също може да се видоизменя по начин, по който ние няма как да засечем, защото не сме в частта от природата, която ни позволява да може да го направим. Примерно, представи си, нали, че в началото на Вселената серия от характеристиките, които са на нашата Вселена, като нали, стойностите, с които боравим, знаеме какво е гравитационното привличане и така нататък, са били по-различни, може да са били минимално по-различни, но те са опосредствали много по-различна динамика на Вселената към този момент. Няма как го засечем това нещо. Теоретично може да го теоретизираме и може да направим допускания, но това са едни от тези неща, където сигурността, че всичко е измеримо и всичко е сметяемо, е също нещо, което трябва да поставим под въпрос. Да, то е поставено под въпрос. Въпрос е кога? То не е поставено под въпрос от класическата наука и от класическата модерност, защото това не е само в науката. И това, което в природните науки е вече до голяма степен поставено под въпрос и преодоляно, си стои като, така да се каже, наша нагласа, навик, ние да мислим нещата. Например, ти казваш, ние хората, ама той човек се мини. Да. И ако човека се мини, ако човек няма една природа, например, ако... Няма. Да. Ти си занимаваш такива въпроси, но в кой момент спираш да бъдеш себе си? Ако да кажем, си смениш цялото тяло, но остане мозъка. Тези. Кораба тези. Но мозъка, да кажем. Но ако пък мозъка е с нещо, което може да се копира и да се възпроизведе, сега, все още не можем, но не е немислимо. Флашката.
На флашката се качваш. Качваш се на флашка. Флашка се качваш. Но докъде ще си ти? Mm-hmm. Не, или по-скоро не докъде ще си ти, докъде ще е човека? Аз мисля, има такова сериозно, има да. Сериозно притеснение, кои са граници на човешкото. И то върви, не знам дали са чували тази хипотеза. Миглея Николчина беше забелязала, че има едно притеснение от машината, човек-машина. И как това се раздели, това върви в популярната култура, в литература, кино. Противопоставят. Да. Но аз забелязах, че значи горе-долу по времето, когато започнаха отново да се появяват много такива произведения, което беше преди, от матрицата на сетне, някъде, да кажем, последните 15 години по-заселено, там са и този филм, как се казваше, с Джони Деп, Singularity, не, ми казваш. За изкуствен интелект. Да. Ми забравя го, и аз го забравя. Нищо. Той е наистина много силен. Ще го пуснем на линк. И Екс Махина и така нататък. Очевидно има някакво притеснение. Екс Махина е фантастичен. Страхотен филм. И аз забелязах, че вали едно обратно притеснение с бум на филми за зомбита, въркулаци, вампири. И не, въпросът, ще ги свържим ли заедно? Ако ги свържим, излиза нещо интересно. Притеснението с робота какво е? Ако или тази мислещата машина, изкуственият интелект, ако мисленето определяш от човека, но то може характеризиращо машината, докъде съм аз? С зомбитата... Колко съм уникален аз. С зомбитата обратно. Да. Тялото ти взима там. Да. Ако ние кажем интелектът ни определя, това, което ни определя, не е ли изцяло телесното? Зомбите, който иска да даде мозъци. И имаше един нов бум на филми за зомбите, който вече не се движеше от мотива на първата вълна от филми от там 70-те и началото на 80-те години, която беше по-скоро и така интерпретирана като критика на потребителското общество. Uh-huh. Нали, потребителите, които са като зомбите и всичко искат да идат. Сега на мен се случва, че е съвсем друг мотива. Uh-huh. Мотива е по-скоро притеснение. Това ли е човешкото, ако не интелектът ни определя едно тяло, което не бива да изоставяме? Или пък забележете върколака. Върколака, който има една животинска същност, за която той не си дава сметка. Ма там има разлика между тия две, обаче. Има огромна разлика, но тя винаги е свързана с, така се каже, телесното измерение на човечното. Така е, да. Какво е човека? Или пък вампир също е различен. Mm-hmm. Те влизат в различни констелации по начин, който ние не сме виждали в филмите от 80-те или по-рано. Но и какъв е този живот, който, така се каже, първичното, тялото или пък само кръвта, символизирана от вампирите, е движещото за човек. И това очевидно е видяно като нещо страшно, нещо, което не е човешко. Така че човешкото е, така се каже, разцепено от две нечовешки половини. Вампири, зомбита, върколаци от едната страна и от друга страна изкуствен интелект, мислещи машини. Ето това не е ли пример за това, че природата крие в себе си противоречия? Нали, т.е. може би човешкото е именно борбата между тези противоречия. Колко хора, нали, хора философи се опитвали да обяснят душата, нали? Да, нали, които и така не могат да я направят едно нещо. Нали, вътре я два коня, три коня, четири, пет, не казвам колко коня има сега в момента, или върколаци, защото може и нали, тази каручката да я нарека вече, нали, да се управлява от, да не се управлява от коня, ами от върколаци, от машини, нали, в един момент да стане автомобили. Така, т.е. в някаква степен не е ли човешкото това... Нали, не, това е, разбира се, не е моя тема, но не е моя теза и не е моя тема чак толкова, но да е това събиране на различните противоречия, удържането им именно в понятие за субект, според мен, все пак. Защото това е нещо, което не различава, че ние сме субект. Да, аз не съм много сигурен, че не различава. Поне така си мислим. Да. В начинът, който подреждаме света,
Нали, не си ли оставаме трона? Нали, ние сме Венеция на творението и така, ние сме субекта. Значи един върколак в момента, в който почна да вия, нали, да пия кръв, аз просто се губя, нали, се десубективирам. Макар че се натурализирам, нали, в някаква степен. Може ли природата да бъде субект? Нали, това е това да, въпрос. Да, другото е... Вън от човек. Аз ще дам отговор на Новалис след секунда, но... Не е много сигурно, само човек е субект. Аз не го приемам много. Може да сложим някакво много тясно понятие за субект, което да, така, да пробва да отхвърля други варианти. Сигурно въжи, това би важало според областта, в която се намираме. Може би в правото работи, да. В философията правят опити да работи дълго време. Не работи субект. Много ходим е субект, но дали може да го запазим само за човека като връх на творение. Това ми е съмнително. Ето ви един цитат от Новалис. Новалис е известният ранен романтик от Йена, който заедно с братя Шлегел, Фридрих и Август Шлегел, с Лудвиг Тик, с младия Шлайермахер, дава началото на романтизма в Германия. А романтизма е много силно свързан с природата, наистина. Романтизма обаче предлага едно друго схващане за природа, различно. За което ми се щеше да кажа. Той е по-скоро към тези холистични схващания, при които природата не се мисли като, само като обект. Ние имаме в края на 18 век едно такова мощно, как да кажа, мощна тенденция природата да се мисли другияче. Да. И в един от натурфилософските си фрагменти Новалис казва, като ние не казваме, че това, което казва, е истина, а казваме, това ни дава храна за размисъл. Личността, това е цитата, е като обект особена, а като субект нещо общо. Природата е като субект особена, а като обект нещо общо. Това е дълбоко. Сега, ако природата като обект е нещо общо, това ни показва, че природата като обект ни дава общи закони, закономерности. Това е породената природа, както я нарича Спиноза. Натура, натурата. Породената природа. Но природата като субект, и това е интересното, природата като субект е особена, следователно няма общ закон. Общите закони са в породената природа, но има една пораждаща природа, по Спиноза натура, натуранс, която дава нови закони. Човека е една от точките, които това може да се случи. Тоест, човека може да променя своята природа. Ние не сме сигурни каква е тази природа. Виждаме, че в момента той се притеснява от тези неща. В следващ момент той ще се промени. Ще се притеснява за друго. Ще се притеснява за друго. Ние не знаем докъде ще човек. Може да иска да продължи да се нарича човек. Ние имаме едни интересни принципи, според които казваме, човека от този момент насетне, тези по-ранните не са хора. Да. Или тези альтернативните нишки, и те не са хора, макар че те са имали както да е взаимодействие. Да, но то това е сложно, между другото, защото къде теглиш наистина линията, то е градиент. Нали, да. Продължиш едно от любимите неща, които със сигурност сме оказали преди. Едно от най-визуалните неща в този случай, което на мен винаги ми пръска главата, е ако си представиш как, нали, твоята майка, примерно, хвана ръката на нейната майка, хвана ръката на нейната майка, хвана ръката на нейната майка и така нататък, и го дръпнеш няколко милиона години назад, и то лека по лека ще видиш, че когато изследваш конкретен индивид от тези неща, по някое време то вече няма да прилича на човек. И ще има имунен. Това е само за твоята майка. Това е само за твоята майка. Браво, това е митохондричната майка. Но, ти за това ли говориш? Но въпросът е, че, нали, като погледнеш конкретен майка, индивид, нали, ти вече можеш да видиш някакви съществени разлики. Но когато ги сравняваш един до друг, разликите ще са минимални. Нали? Смисъл, те по-скоро ще можеш да ги приравниш към едно общо нещо. И просто, нали, в момента, в който можеш да видиш тия разлики, те са на някакви много, много големи периоди от време. Просто е много визуално това. Да. И не съм мислил за него по този начин. Нали? Да, преди. Да, между другото, тук е момента, може би, да попитам Дарин за това, което той каза. Нещо, то остана неадресирано. Защото тая, как да кажа, раздруговяването на природата, т.е. непрекъснатата динамика, тая процесуалност и прочие, ти свърза с другото. Т.е. че природата някак се отваря към другото. Към външното. Към външното. Да, външното. От,
може малко повече за тази динамика, защото тя изглежда доста абстрактна. Ако може по някакъв начин да я опримерим, нали? Тоест да, да сложим някакъв веднага ще дам примери. Да. И те са от това, което ти казах в началото. Природата има една европейска традиция, която я противопоставя на история, на общество, на техника, на изкуство. Това са другите на природата. Но ние можем да кажем, ами тези други, те не възникват ли като уразличаване на природата от самата себе си? Диференциране на природата. Диференциране. И ти кажеш, да, ама техника все пак не е природа. Да, но в някакъв смисъл това е една природа, която става друга. Става техника. Да, но аз ще ви дам още по-хубав пример. Пак от 18 век, края на 18 век, това е точно преди Новалис. И то е с Кант. И Кант в своята трета критика, критика на спонсал съждение, в втора част, на която се занимава с природа от друга гледна точка, ако имаме време, може би ще стигнем и от там, но може би няма да имаме. Тоест, не като обект на научно познание, както е в първата критика, как е възможен този обект, как е възможно това познание по-скоро. Но в първата част той се занимава с съжденията на вкуса, кое е красиво, кое е възвишено, и там дава известното си определение за гении. Не знам дали си го спомните или го знаете. Или, и да го знаете, аз ще го кажа, защото ми се струва много важно. Кант казва, че геният е вродената дарба, в скоби природен талант, която дава на изкуството правилото. Геният дава на изкуството правилото, означава в изкуството няма веднъж завинаги установими закони. Нали? Като в природата. Не, закан. Да. Природата дава на учения правилото като научен закон, който си е постоянен, защото Кант, колкото и да е велик, е класически мислител. Но с гения, третата критика е странна в много отношения, това е едно от най-симпатичните. Гения дава на изкуството правилото, което означава, че в изкуството нямаме веднъж за винаги правила, и ако правилата се променят, това е, защото имаме гении. Чакаме следващия. Например, след Шекспир, трагедията изглежда другояче. И да имаме ново правило означава, че произведението е оригинално, но това не бива да го разбираме по тривиалния начин. Оригинално означава, ние нямаме предварителни критерии, според които да съдим за произведението. То си ги създава. Тоест в някакъв смисъл, геният е проявление отново на природата. Това е природна даденост, то е да, манифестира. Това е трика. През гения, Кант казва, природата дава на изкуството, защото и затова гения не разбира как го прави. Гения не може да си обясни, това е нещо в него, което така го кара. Само че природата създава правила, още при Кант, с гения и изкуството, които не са веднъж завинаги. Да. Това е много интересно. Значи, да си представим, че взимаме едно от съжденията на вкуса. Красивото ни изглежда като целесъобразно, без цел. Защо без цел? Защото ако знаем за какво е, ако знаем за какво са личинките на цветето, то тя ни е красиво, точно ние е някакси биологически обект. Да. Но ако ни се струва, че всичко сякаш си е на мястото, но не мислим целта, така ме, то е целесъобразно, но без цел. И тогава го намираме за красиво. Ако обаче имаме целесъобразност, при която целта се появява в следващ момент, и то ретроактивно, сякаш ще е била там, ако имаме природно действие, тук вече е Симон Дон, ако имаме природно събитие, което произвежда своите условия, тогава в един момент ще изглежда, сякаш тези условия са били там и това е било възможно от самото начало. Но всъщност не е било така. Но всъщност не е било така. Тогава ще имаме инвенция, и то не само човешка инвенция, истинско изобретение, а ще имаме ретроактивно създаване на условията, които ще са направили възможно решението на проблем. И когато Симон Дон говори за тези неща, впрочем в момента моят приятел Ени Стоянов работи върху този проблем, но когато Симон Дон разглежда тези неща, той казва, ние трябва да видим как всъщност се решават проблеми. И проблемите се решават с инвенция. И инвенцията пренарежда нещата и си създава своите условия. И ако инвенцията пренарежда нещата и си създава своите условия, това ние ще го видим и в
човешкото използване на техника, но ще го видим на нивото на възникването на окото, ще го видим в еволюцията, ще го видим на най-разнообразни нива на организация на материята. И той казва, грешка е да се мисли материя от една сна и форма от друга. Не, имаме една самооформяща се материя в инвенцията при решаване на проблеми. А това не е ли емерджентност? Една много любима думичка, която в момента е доста популярна за обясняване на ростопа проблеми. Да. Тоест има някакво натрупване и изведнъж избухва нещо, което или пък се чупи и пренарежда на обратно всичко, тук, което... Не съм съгласен между другото, че конкретно в този случай това е емергентност. Близко е. Това не е дума на Симон Бон. Да, със сигурност. Но е много близко, защото при емергентността това, което се посочва е, че нямаш предварителното. Както при гения и изкуство, нямаш правилата, нямаш... Да. Има лични теории за емергентността. По-скоро в изследването на простите части, които формират нещо по-сложно, няма пререквизита, който да ти дава уклон, че съответно ще има ефект в по-голямото. Не знаеш, гледайки водни молекули, че съответно ще те, когато се съберат в огромен басейн, който да е воден басейн, ще може да имаш вълни. Нали? Смисъл, едното не е очевидно от другото. Да, това е малко частен случай, по-скоро аз леко обобщих тази емергентност или емергентност, няма значение, но да, това е момент на пречупване на природата, разбираш? Тоест нещо, което ти изглежда същностно фиксирано и го познаваш, нали, кажеш, те неща молекули ще съберат на едно място, колко ще станат от 200, 500, 1000. Нали, изведнъж това очакване, че ще бъдат същото, само че просто умножено по някакво друго число, се оказва, че вече това не е същото. Да, трудно предвидимо е едното от другото. Така че в този смисъл е пречупване на... Причината го казваме, че в този пример, който сега минахме, всъщност начинът, по който природата се справя с проблеми, които са породени от нея, нали, практически, е всъщност много, много интересен прочит на еволюционния подход. В смисъл, това е, според мен, е много по-добре обяснимо посредством, нали, как работи всъщност еволюцията и съответно как тези окото, нали, е перфектен пример. Или всички други адаптации, които може да си представим. В смисъл, подвижни обекти изобщо, нали, които имат някаква форма на живот в тях, е съответно винаги продукт на, в крайна сметка, някаква адаптация към средата. Да. Аз бих съгласил, сложно е с еволюцията и има един голям дебат 1830 година между Кювие и един, който се приема за загубил в дебата и бързат да го забравят. Жофруа, Етиен Жофруа Сент-Илер. Ако го знаете, сигурно заради Жил Делеоз, зоолог, занимава се теоретична зоология, и Жил Делеоз го преоткрива, той преоткрива такива забравени автори и говори за него. И дебатът им е за това. Дали има някакъв, така се каже, първоначален, това е твърдението на Сент-Илер, първоначален план на животното, който се развива по различни начини в различните етапи, или обратно, животното реагира на своята среда и тогава се появяват органи, специфични тъкани и така нататък. В дебат тогава той, Кювие, е бил и по-убедителен, постоянно носил доказателства, но още тогава сякаш научната общност застава на страната на Кювие, въпреки че хората на изкуството, като се почне от Гьота, който харесва Сент-Илер, и се стигне до Балзак, който следи дебата и е на страната на Сент-Илер, са на страната на другата идея. И интересното е, че в момента наука, поне биологията, сякаш се опитва да съчетае двете. А Кювие е бил този, който има проект. За него има проект или не? Няма проект. Отговаря на средата. На средата. Спрямо... Това е тезата, която е победила. Това е тезата, която е победила, обаче като се появява Дарвин, те казват, ама всъщност Сент-Илер беше по-близко до Дарвин. И имаме един общ план, който е потенциален. И каквото стане?
Еми, на базата на реакции. Реализация да, на база среда. Но това означава, че ще имаме различни типове очи, но ще имаме очи. Нали? Да. Грубо казвам. А другото, на кавия решението, по-скоро е, ми понякога ще имаме, понякога няма да имаме очи. Зависи от средата. Защото зависи от средата и взаимодействието със средата и какво иска средата, за да може. Да. Сложен въпрос, който е въпрос тъкмо за възможността. Как да мислим възможността? Как да мислим този план на потенциалност? Ако имаме общ план на потенциалност за, да кажем, някакъв тип живот, дали трябва да мислим, че там вече са предварително начертани нещата или този план на потенциалност е онова, което позволява да се пренарежат условията? Затова казах, че това може да се проследи от от 18 век края през спора на QVA и Saint-Hilaire до наши дни, как тече в биологията. В момента разговор се води на друго ниво, защото са възникнали молекулярна биология, генетика и така нататък и се следи на друго ниво какво се случва. Но много от тези въпроси са останали като въпроси. И въпросът за възможността е въпрос, който биологията не може да реши самичка. Какво е възможност? Да, абсолютно. И според мен, ако ние мислим по-философски природата като едно конститутивно външно, което създава локални редове в уразличаването от себе си, част тези локални редове ще са тъкмо от това, което не е природа. Изкуство. В изкуството лесно ще се види как правилата не са еднакви. История. В историята лесно ще се види как има събитийност. Но и в природата има необратимост. И имаме такива разцепания. Ние може да си представим една система как променя своето състояние, но също как се разпада и как възниква нова система. Тоест, много по-смислено ми се струва да не говорим за природа изобщо, а за системи, които се взаимодействат. И тогава ни трябва теория на системата. В тази насока, разбира се, върви част от съвременната наука. Може ли да кажем също такъв случай, че природата не са самите възможности, а възможността да съществуват тези възможности? Тоест някакси средата, в която или да е за метавъзможността на тези възможности. Тоест това е силата или условието, което прави възможни възможностите. То това не ти е по-скоро света в този смисъл. Нали? Това, което ти опосредства да има изобщо възможности, не е ли Вселената? Да, тогава да кажеш, че това е природа. Ми какво го да? Вселената не е ли природа в крайна сметка? Сега това е много важен въпрос. Ще ви дам моето определение за природа. То е в кратката форма. Аз съм го чувал и сега ще гледам. Внимавай. Чай си пиша. Даже имаш три. Не бяха ли три варианта? Да, то се растил. Аз казвам най-краткия. Природата е конститутивната външност като вътрешно начало. Всичко му става. Как се радва? Конститутивната външност, защо е конститутивна? Защото конститутира нещо като конкретно нещо. Камък като камък. Човешки индивид, като човешки индивид, който е принадлежащ към някакъв вид, но може да се промени. Но конститутивната външност като вътрешно начало означава, че това, което ще ме движи отвътре, идва отвън, което, впрочем, е лесно да се види, когато става дума за възникване на индивид, нали? Имаме родители или имаме амеба, която някакси може да кажем чисто биологично, макар че аз не искам да го биологизирам. Нищо, все пак това пример според мен ще помогне да се разбере. Да, така че е важно. Вътрешно начало означава, че природата се самоограничава в локални редове, поражда системи, които могат да са много сложни системи, могат да са екосистеми, при които имаш микросистеми в по-голяма система и тези микросистеми се взаимодействат със своята среда. Каква е теория на системите ще използваме е друг въпрос. Примерно Симон Дон и след него Делиос и Гатари говорят за асоциирани среди. Среда, която ти си променил, за да неотдавна моят приятел Еню Стоянов даде този пример хубав с влака. Влака е отговор на въпрос за преодоляване на разстояния. Но той трябва да си асоциира една среда, да си построи релс. Нали? И разбирате, къде е природата? Природата е на всяка стъпка в промяната на условията.
Тоест, позволи ми само секунда, за да видя дали те разбирам правилно, защото тук има едно нещо, което при мен не се чупи. Тоест, природата започва да съществува от микроскопично ниво нагоре. Защото ти, когато кажеш системи, нали, и там себеорганизиране, отговор на средата и така нататък, ние почваме това нещо да боравим с него, като вече имаш някакви укрупнения. Когато говорим, примерно, на някакво много ниско ниво, на някакъв наноски и така нататък, да. Прочее, там няма природа, така ли? Има, има. Там също се случват различни неща. Имаме събития, имаме някакъв тип организация. Тя може да не се подчинява, например, на закона за изключеното трето. Може да, да е и я и нея. Може да е с други закони. Нали, това беше една от хипотезите преди да да излезе хипотеза за тъмната материя. Имаше струнна теория, която мислеше повече измерения на по-ниско ниво. Да, ЕМ теорията, която ти беше най-. Да. Така че ние можем да си представим като теоретичен ход други закони, дори когато не можем да ги математически да ги конструираме, когато не можем да ги наблюдаваме. Но там ще имаме природа и имаме това в биологията много хубаво се вижда, и Юкскил настоява за него, и след това Франсуа Жакоб, не знам този занимава се с генетика, заедно с Жак Моно получава Нобелова награда 65-та година, когато открива, че има РНК, която е подава информация назад към ДНК. Франсуа Жакоб има една важна книга «Логика на живото», в която разказва историята на биологията, но много биолози настояват на това, че различните нива на организация имат различни закони. И затова, да кажем, лесен пример от Жакоб, ние употребяваме думата «живот» в различен смисъл, когато говорим за генетична памет, в различен смисъл, когато говорим за клетъчна памет, и в личен смисъл, когато говорим за човешка памет, спомени и така нататък. Ние говорим за памет, но смисъл на думата се е променил. И ние може да си представим как имаме затова системи, включени в други системи, които работят по различни закони. И системите може да мислим сложно. Аз искам да се върна малко към понятието ти, което каза. Нали, така беше конститутивна външност като вътрешно начало. Да. Т.е. тук имаме хем външно, хем вътрешно. Искам малко да го подплезем, преди да влезе, защото системите, да. Според мен, аз си държа още на карта, която искам да... В смисъл, наистина, трябва системите е нещо, което ще не отдалечим. Т.е. тъй като само по себе си е доста сложно от самата природа като понятие, защото ние имаме някакво понятие, което според мен няма да удовлетвори 98% от хората, които слушат и чакат някаква дефиниция. Не, е много добро. Сега ще ви кажа, имаш... удовлетворява всички дефиниции. Така ли? Да. Ама не, хората, които слушат и които искат дефиниция за природата, нали, ще кажеш, че има неестествено. Не, не, конститутивна външност като вътрешно начало. Довиждане се. Това как е? Да. Лека вечер. Всичко ясно. Ами добре, нали? Мисля, че това е времето напред. Хубаво звучи, четири думи, всичко е ясно. Нали? Но аз към малко да го проблематизирам, защото доколкото, нали, това е пример, въпреки че е биологичен, ти го каза, нали, зараждането, нали, смисъл е нещо външно, което винаги ме конституира, обаче е вътре в мен. Нека да се опитам малко да го приблизим, ти ще кажеш дали правилно го разбирам и дали правилно го опростявам, включително през примера, който със сигурност е редукция някаква и то страни и губи философската ценност на дефиницията, така както е дарен, но аз се опитам да опошля по този начин тази дефиниция. Тоест, конститутивна външност. Между другото, тук да. Каза опошля, това ми напомня една песен на антибиотика, която се каза антибиотика. Времето вътре в мен, така че заповядай. Да. Или аз съм в него, да, или то в мене. Да, точно така, природата е хем, аз ли съм в природата, или природата ли бързаше, или аз не закъснявам. Малко има такова усещане имам в тази динамика, нали, външност, вътрешност, защото тя е красива и готина, в смисъл, харесва ми, но в крайна сметка, според мен създава отново едно такова противоречие, което може би може много лесно да бъде снето. Или може би самата думичка като снема това противоречие. Защото аз очаквам нещо външно да ме породи, но то остава мое вътрешно начало. Това ли имаш преди? Тоест, външността, нали, природата е вън от мене, аз съм в нея, обаче тя е вътре в мен като мое начало. Има някакво хем потапяне, хемо различаване, индивидуацията, нали, да. Хем обаче има и, нали, едно пълно разтваряне, което ме конструира като моя вътрешност. Тоест тая динамика, това взаимодействие между външно и вътрешно, предполага ли
и едно цялостно възприемане на природа. Тоест, оная природа, която ме конструира отвън, всъщност е същата, която е моето вътрешно начало. Ние сме едно в някаква степен. Има ли такова една споделеност, едно съпричастност, нали, на природата, на всичко в природата? Има ли този елемент, нали, нещо, което отвън ме конструира и става мое вътрешно начало? След това аз се явявам конститутивна външност за моето дете, нали, което пък носи мене в себе си, пак казвам, простявам силно, вътрешно начало, включително това може да е някаква метафора. Има ли такова предаване на щафетата в природата, която обединява всички в един отбор, който бяга заедно, да речем? Има ли, ли да го няма? Да. Много хубаво формулира. Няма отбор, не бягат заедно. И въпреки това, природата е, тя самоограничава. Това означава самоограничаване и на възможността. Аз малко ще ви дам биологичен пример. Също много хубаво да виждам. За самоограничаване на възможността. Но заедно с това, защото от тук с това определение изглежда, че всичко е възможно. Но не всичко е възможно, когато иде, където иде. И въпросът е защо така? Защото природата се самоограничава, заставяйки от двете страни всеки път на границата. И отвътре, и отвън. Но това означава, че природата позволява изменение, което не е предзададено, но и предзадава някакви насоки. Mm-hmm. Тоест, конститутивната външност като вътрешно начало позволява аз да имам някакви параметри като човек с такова ДНК, като човек в това общество, като човек, който е живял в да кажем 80-те години по време на Чернобил и така нататък. Нали? Някакви неща са ми горе-долу предначертани и все пак има една страна, която ще остава отворена за непредвидима и непредопределена промяна. Mm-hmm. Тези двете неща трябва да се съчетават. А сега пример. Съвременната генетика и епигенетика се говори за това как при диференциацията на клетките, скоба, диференциацията на клетките е понятие, което нали, имаме първоначално омнипотент. Една клетка, която е дошла от майка, една клетка, която е дошла от бащата и е клетка сперматозоид, но от тях трябва да се появят всички клетки на тялото. Да. И когато се появят всичките клетки на тялото, те стават специфични клетки. Клетки на бъбреци, клетки на... Да се диференцират, така, всъщност. Това означава, не, казвам го в скоби за евентуално слушатели, които искат да чуят какво е диференциация. При диференциацията на клетките, клетките минават през последователно ограничаване на възможност, което в биологията върви омнипотентност, полипотентност, как беше, плурипотентност, мултипотентност и накрая унипотентност, когато вече клетката е специализирана. Станала е, например, клетка на бял дроб или клетка на нещо си. Като сега много се работи по обратния процес. Да. Mm-hmm. И сега, ако ние имаме в едната посока, това се приема за естествено, имаме диференциране. Но се открили хората, че може да дедиференцираме клетките епигенетично. Това вече е техника, нали? Не е природа. Еми, да, но и природата го прави. Да. И го прави. Вируси могат да го правят. Могат да го правят определени ензими. Има ензими, които пречат, но има ензими, които обратно помагат. И там се търси в момента, нали, някакъв шанс за борба с рака и така нататък. Това са важни изследвания, които ни показват, че примерно рака, ако рака е нещо противоестествено, което възниква естествено, mm-hmm. то е нещо такова. Mm-hmm. И автоимунните заболявания. Mm-hmm. Това е супер странно. Как може природно да имаш автоимунно заболяване? Ами може, защото природата не е една и тя се раздели, понякога една природа работи срещу друга природа. В рамките на една система. Но ако ние можем да дедиференцираме, ако можем една клетка да върнем в състояние на полипотентност, така че от нея да стане друга клетка, това 70-те години един генетик успява да го направи, Джон Гърдън, от когото са първите клонирания.
Първите клонирания не са на овцата доли, са на, на други същества, жаби такива. Но това е възможно, защото той е успял да пренапише, така да се каже, онези неща, които пречат за дедиференциацията, за да може да използва, защото във всяка клетка имаме цялата генетична информация. Това е... това е тоест това се използва, тази информация. Да, макар че тази информация, клетката е диференцирана, ти не можеш да използваш просто така. И въпросът е какво правиш. Но тази информация, да кажем, значи тя е сигурното. Ами тя не е сигурно, защото ти можеш да редактираш. Вие, ако спомните на времето, че говорихме за CRISPR-Cas9 и за някакви други неща, които се използват като ножици, но някои от тези неща се случват в природата. И ние имаме мутация в природата. И идеята да кажем, това е естествено, това е неестествено, винаги е свързана първо с нашите предубеждения, но второ с някакъв локален ред. Както Любо каза, нали, конкретно време, конкретно място. И имаме ограничения, винаги имаме ограничения, но тези ограничения никога не са напълно, как да кажа, стабилни, непроменими. Ако разбираме в този смисъл природата като конститутивно на природата, в смисъл на конститутивно начало, конститутивна външност като вътрешно начало, която позволява самоограничаване на възможността, но задържа възможността и като нещо, което, т.е. природата винаги е от двете страни, но нещо, което е отворено към радикална промяна, към нещо, което не е предзададено, тогава ние можем да кажем, природа не е същност. Природата е това, което мени същността и което позволява пораждането, удържането и отменянето и трансформацията на една същност. И ако е така, тогава ние виждаме, че може да имаме едно понятие за природа, което да върши работа и за двете. За това, което за гората. Да, тя е частен случай вече. Да, да, тя, разбира се, частен случай, но... Да. Но, и, да. Но и това, което е свързано с същността, но не е същност. Аз затова предпочитам винаги да казвам какво е природата на нещо, а не каква е същността на нещо. Същността... А същността не може ли да определим така конститутивна външност като вътрешен край? Същността е конститутивна вътрешност. Вътрешност? Да. Ага. Но и край? Ми край не знам. Защото не се променя. Не е ли в този смисъл? Защото началото, може да мислим, което изменима същност. Защото е телелогичност, тази същност. Да, защото началото само отваря историята. Тя, нали, все пак има начало. Не мога да разкажеш всяка история, нали, която решиш. Трябва да разкажеш историята с червената шапчица. Ама какво ще направи червената шапчица, не е проблем. Нали. Ти си реши. Нали, просто тя е червена шапчица, ето ти я. Нали, конститутивна външност като вътрешно начало. Айде, разкажи. Нали, направи нещо. Тоест имаш възможност, която е отворена. Докато ако ти промениш тази дефиниция, всъщност търсиш винаги нещо, което е крайно, т.е. нали, точно заварено от тебе. Там червената шапчица вече отишла, изяла е, вълка е там, тъй нататък, всичко е. Нали, няма. Т.е. виждаш края. Пък как ще стигне до там, нали? Да речем, че може да се раздвои. Т.е. същността не е ли, същността на разказа червената шапчица, може би, е, че тя е изядена в крайна сметка и след това е излязла и нещо такова. Т.е. имаш някаква същност. Ако търсиш същност. Т.е. същността не е ли в някаква степен обратното на природата в този случай? Защото ние тръгнахме от това, че природата е същността, но всъщност една процесуална дефиниция за природа се оказва, че по-скоро като че тя не е съвместима, именно защото е начало природата. Или поне е някакси отворена, докато същността затваря всичко. Да. Ами... Да, същността трябва да държи затворена вратата. Отворя ли нещата, ще станат различни. Същността е детерминистичното, нали, поле, което приключва по някоя време. Смисъл, то винаги то има някакъв край. То вече е приключило даже. Да. Знаеки, че то съществува, то винаги в рамките на едно цялото, за него няма време, защото то е. Да. В този смисъл, нали, няма някакво противопоставяне, всъщност точно включително представя думичка начало и нейната опозиция край. Ами аз харесвам това, което каза. То е класическо схващане за същност. Ако прием обаче природата в смисъл, който ви предлагам, един от многото възможни, но той ми се струва хубав, защото съм си го измислил. Тогава, може би, не трябва и по-раздвижено динамично понятие за същността, която сама всъщност може, доколкото има природа, да е вътрешно изменима. И тогава ще се трансформира, но тя ще си е същност. Просто ще да мислим... Ако искаме да имаме някакъв пристан, където нещата вече веднъж за винаги да са по един начин,
Няма да има такъв. Няма да има такъв. Но ако искаме да, да имаме с известни ограничения времеви и логически принципи, някакви ограничения, нещо, което временно функционира по метастабилен начин като същност, то ще си... Това е като това последователната е моногамност. Няма един брак, има много, но един след друг. Нали? Мисля, но винаги по един. В един и същ момент. Защото така някакси покрай, нали, изгорихме, така да се каже, стабилността при природата. Тя става метастабилност, но стана и същността, почнахме да горим. Тя, нали, покрай това изгоря и същността изгоря. Изгоря и същността, става метасъщност. Това, което имаме, са сили. И силите са от всички страни на разделенията, но те са сили срещу сили. По-скоро нямаме ли в някакъв смисъл уникални същности? Защото в такъв случай не можеш да имаш една същност, която е споделена от нещо друго. Мисъл, твоите очи и моите очи не споделят една и съща същност в този смисъл. Не, философски, това няма да е така. Защото иначе говорим за Платонови идеали практически. Не, твоите очи и моите очи са по същността си човешки очи. Така че имаме човешка същност, която предполага определен тип природа, очи. Природа, да. И може да имаме лишеност, когато някой, да кажем, поради някаква причина ослепе или се роди сляп, но това ще е лишеност на нещо, което би трябвало да е там. И все пак природата ще остане, защото ще ни падат зъбите на нея. Да. Тоест, нали, има нещо, което... Бе ми се иска само едно нещо да адресирам, защото мене малко това ми чупи главата, като те питах доста по-рано за, нали, от къде започва да работи това с природата. Ти каза всъщност, че и на много ниско ниво, да. На нано ниво и така нататък, което хвареки глони и така нататък. Да. Опа, ето тук ми е интересно. Тоест, ако ние следваме тази дефиниция, това нещо работи под презумпцията, че набора от материя, с която природата може да работи, е един. И съответно то може да се пораждат организации в рамките на това нещо, едно от друго. Съответно ти да формираш, както примерът беше с биологията. Нали? В смисъл, нещо се ражда от неоплодена яйцеклетка и така нататък. Но това са ти неща, които съществуват. Нали? Това е някаква материя, която имате, просто се видоизменя в различни проявления. Това, първо, така ли е смисъл? Боравим с един набор, който е неизменим. Той просто си променя формата. Как ще неизменим? Не е вярно. Не е да има една материя. Има различни форми на материя. Това предполага друго. Има различни, да, но ако говорим в нейната цялост... Няма цялост. Това е подобно схващане за природа. Не предполага цялост за материя, ти предполага друго понятие за материя. Ама не мисля, не влиза. Моето понятие за материя е мисли през съпротива. Но, но там сили. Трябва силово. Mm-hmm. Всичко трябва да мине през сили. И ние ще имаме някакви застивания на това, което наричаме материално в обикновения смисъл, като ефект. А първодвигател ще трябва ли за тези сили? Смисъл? Откъде идват тези сили? Тези сили какво ги карат? Това поле, което силово, в което те са възможни, защото и силите са някаква възможност, за да се противопоставят едно на друго. Тоест, не тръгвам точно по това. Къде идват? Частично към това искам да стигна. Да. Аз се прекъснах, извинявай. Да. Довърши си това. Не, просто ако са наистина силите, защото това също го разбирам, нали, едно време, стихиите, нали, първите, натурфилософията, нали, почва огъня, водата. Които се по-скоро се мислят точно като сили, не толкова като материя. Като... Да, но на аналогията не е толкова с застиналата материя, огъня, примерно. Трудно би изглеждал точно като застинала материя. Тоест, тези сили, в крайна сметка, са като актьори, защото те стават вече в някаква степен субекти. Да. Те имат някаква сцена. Някой ги е породил. Тяхната природа каква е. Тоест, кое е онова външно, нали, което ги конституира и става тяхно вътрешно начало? Въпросът за генезиса е различен от въпроса за природата на природата. Как възниква, може би въобще е неправилно поставен въпрос, защото предполага време, но времето е в конкретна организация. На кое ги прави възможния въпрос по-скоро? Но кое ги прави възможни е въпрос, който мисли възможността като нещо, което се появява предварително, предписвайки. Тоест, това не е. В точката, в която ние мислим не през задна възможност, не можем да направим разлика между възможно и невъзможно. Там тази бинарна логика не работи.
Защото ако имаш непрезадна възможност, то тя изглежда невъзможна в тези условия. Нали, то това е. Така че... Тоест, тяхната възможност е скрита от нас, ние не можем да я разберем в някаква степен, защото не е възможна за нас. Да, трябва ни друго понятие за възможност. Това аз имам, мога да ви кажа какво е моето, но то е, да, ще отнеме известно време. Ами не знам, това е. Кажи какво. Как се закани обаче? Да. Не, защото това предполага първо да мислим възможността непредзададено, нали? Ако я мислим непредзададено, трябва да мислим какво е това, което прави възможността възможност. Да. И това, което прави възможността възможност, е това, което и преди тя да се актуализира и изчерпи в някаква действителност. Съответно, кое е това, което в действителността ще държи действителността отворена? Кое? Това може само негативност. В този смисъл, ние трябва да свържем, негативност и възможност. Първият ход да свърши негативност и възможност. Затова възможността винаги може да се казва като възможност да и възможност да не. Нали? Но от възможност да и възможност да не, традиционно логически ще ги мислим като като равнопоставени. Равностойни, ама те не са. Защото възможността да, случили се изчерпва. Следователно възможността да не е онова, което би трябвало да е водещо. Което би трябвало да бъде, което би трябвало да остава в случилото се. Така, винаги има опция да не. Опцията да не остава дори когато не се случи. Има нещо много интересно, което Жак Дерида казва. Той казва, едно писмо винаги може да не пристигне до предназначението си. И някой му отговаря, ако винаги може да не пристигне, значи винаги може и да пристигне. Но това отслабва аргумента му. Аргумента е, че ако може да не пристигне, то в някакъв смисъл това не остава, дори когато е пристигнал. Може да не е било за теб през цялото време. Ретроактивно да се пренаредят нещата, така че да се окаже, че това не е било за теб и че ти не си го получил. И така нататък. Но ако имаме възможност, имаме действителност, имаме възможност да, възможност да не, от което възможност да не е у нас, която е, така се каже, която възможностява, така да се каже, но тя върху по-стъпва. Тя стъпва върху невъзможност. И невъзможността със своето не е това, което държи постоянно актуалното отворено към нещо, което не може да бъде предварително зададено. Аз така си ги представям нещата. Да. И това схващане за невъзможното, ние може да го изпишем нето в скоби, за да не правим разлика между да не ги противопоставяме като опозиция. Естествено, логиката ни кара да си кажем, ето, възможно, невъзможно. Аз не мисля, че това онтологически издържа. И с това схващане за невъзможност, вече разбираме в къс мисъл и периодата може да бъде конститутивна външност, като вътрешно начало, като това, което поддържа отворена. Тоест, действителността негативното поддържа това. Тук само искам да направя едно сравнение. Мисля, не казвам, че е правилно в случая, но това е много сходно по начин, по който работят безкрайности. Нали, смисъл, ти мога да кажеш, че има безкрайен набор от начин, по който нещо може да е да, и безкрайен набор от начин, по който нещо може да е не, но едната безкрайност е много по-малка от другата безкрайност, въпреки че са безкрайности. Нещо, ти имаш... Защото е безкрайност, да. Но да приемем, че нали, може Сравен да се... Са... Да. Съответно, той просто е има различни порядъци на безкрайности, които могат да са много по-съществени, което според мен описва по някакъв начин това, което ти казваш. Аз това, което чувам, всъщност се опитвам да смисля, в крайна сметка това със сигурност по някакъв начин би помогнало много на физиката, която се опитва да обясни доста феномени. Тоест, както Дарин каза, че според мен много, много правилно, че биологията не може да се справи с понятието за възможност. Еволюционната биология. Нали? Има нужда от подкрепа. Това нещо го виждаме според мен много силно във физиката. И точно затова физиката съвременната звучи като философия. Нали? Това нещо мога да го кажеш и след това да го по някакъв начин да го направиш, да звучи физически. И аз пак казвам, нали, като вмъкна го съм така профанно, защото нито разбирам от това, нито ми е работа, но материя и антиматерия.
Нали, какво е съотношението, нали, все още физиците ти ще ме поправиш, защото, нали, пак казвам, не ми е работа и не го разбирам, но ако е така, ако не е така по-скоро, или ако сложа не в скоби и кажа, ако не е така, така за тази игра, всъщност все още не е ясно какво е взаимоотношението между материя и антиматерия, макар че като защо да не е ясно? Ясно ли е какво е взаимодействие? По-скоро не е ясно, даже ние имаме технологии, които изискват от това да има антиматерия. Да, ама ето това е, не е ли антиматерията това, което е невъзможността, тази негация, това негативно, което прави природата? Не. Не е възможно да се проблематизира това в физиката като философски проблем. По-скоро това аз, до което, нали, онзи наратив бях тръгнал да адресираме, нали, и защо изобщо те питах, нали, дали е някакъв крайен набор за всичката материя, нали, в Вселената и така нататък. Тя наистина не е крайен набор, защото ние виждаме отново този потенциал на най-низкото. Нали, съответно, че ти имаш различни потенциали, които може да генерират частици или съответно да изчезат. Според зависи от потенциал, нали, полето, защото реално на най-ниско ниво, по най-начин, по който го разглеждаме в момента, имаш полета. И реално там имаш неща, които се зараждат не вследствие на това, което ние виждаме като физически свят, защото и той е някаква химера, а вследствие на потенциали. Да. И след това ти към природата също причисляваш такъв случай и тези потенциали на полето. Тя е баш в основата. На първо място е това. На първо място. Okay. Баш в основата. Да. Природата трябва да се мисли през сили и потенциали. Които позволяват тези разделения, така ще да възниква това, което изглежда като не природа. Така, дюнамизм е някакъв много специфичен такъв. Да, това е един такъв много. Първи прото. Дюнамизм. Не класически прочит на Аристотел позволява това. Да. Защото още в началото на разговора, като цитирах за небето, Аристотел и в физика, и в метафизика, и в за небето и другите съчинения, като определя възможността, винаги говори за другото. Mm-hmm. Дори ако е в себе си, то в себе си като друго. Нали? Това беше моя ход да обединя природа с възможност, за да може природата като възможност да служи невъзможност. За да може да я отваряме. Да. Да. И другото, което трябва да махнем от Аристотел, е предзадената същност. Ако се откажем от нея, сметката излиза. Т.е. става не класическа някаква постановка, но иначе ни позволява да мислим неща, които ни дава науката от последните 60 години, и неща, които са проблем за нас като, да кажем, отношение природа-техника, природа-история, защото ще кажа, че има история на природата, не, което, не природна история, естествена история в смисъл на 18-19 век, а в нов смисъл. И имаме необратимости, имаме събития срещу това, което си мисли Бадио. Точно това ми беше идеята, че всъщност този разговор може да помогне на физиците да осмислят някои неща според мен. Тоест, ако тъй като той не е физически разговор, нали, ние тук не сме се събрали да обясним физиката на нещата на природата. Съкън. Макар че, нали, така се казва физика, метафизика, от тогава, нали, философите се опитват да обяснят физиката и метафизиката, нали, стабилността и метастабилността и така нататък, но в крайна сметка това са физиците не могат да избягат от някакви начини на мислене. Нали, т.е. те не могат да се обяснят, или пък може би там може да има така емерджентност, нали, в което, нали, изведнъж природата, гениите физици, нали, да пренаредят, нали, начина, по който философията мисли за това и е мислила от векове наред. Значи това беше моята идея, че всъщност този разговор, колкото е абстрактен да изглежда, всъщност според мен звучи много близко до разговора между физици. В един момент там, където числата не помагат, нали, което ти каза, нали, могат да се появят на всичко е иллюзии. Нали, в един квантов свят, да речем, където наистина възможността се е разпаднала до нещо, което е точно някакво единствено поле, сили, потенции. До голяма степен смисъл това звучи като разговор между физици, защото то гордо от това ни позволява, нали, разговора. В смисъл, ние в момента, в който твърдиме, че тази тема е обект на разговор, ние директно я дистанцираме от това да изследваме този феномен по някакъв научен начин. Защото серия неща просто не работят в разговор. Те не могат да бъдат изговорени. Те не са неща, които, нали, това говорният ни апарат и съответно езика не позволява да изследваме, поне според мен. Нали, това е. И все пак без него, в смисъл, възможно ли е физиката без разговора за нея? Смисъл, да, чисто практически не е, но за разбиране на феномени
ти не разбираш някои от тези. Пълно, математика по начина, по който ти разбираш как работят някои аксиоми, неща и така нататък. Те са формални дефиниции, които не, ти не можеш да разкажеш някои от тези неща. Мисля, как не са температурата не може да разкажеш, ако ни сложиш, нали, 28 градуса, нали, някакво число. Ето, ти имаш, има разказ, но той винаги е неточен спрямо това, което е реалността. А част от тая реалност може тя да бъде въплатена чрез, нали, формализиране на тая реалност. Мисля, той е друг език. Да, това е друг проблем, нали? Да. В който Дарин също говори по 2-3 часа. Тук е така само да почнем. Дарин ще трябва да говори 2-3 часа усещам. Аз не съм много готов да говоря непосредствено за физика, защото имам прак на разбиране, който не съм преодолял и който е свързан с някои неща от съвременната физика. Успявах да следя до Брайан Грин и струнната теория и малко след това. И след това, защото, както ти казваш, има език и за да следиш този език трябва да научиш формули. Това не е трудно. Жаргон. То не е само жаргон, то има друг трябва да научиш този език. Примерно, аз положих усилия, мога да чета статии от Cell или Nature биологически, както знаете, тези статии биологически, физически, често пъти са много кратки, защото са на друг език, който е в Е формален език. Формален език. Още с струнната теория имах проблеми с математиката и тежки проблеми. Трудно ми е. И след това ми, в момента ми е трудно да следя и не съм готов. Да, и това, което казваш, всъщност, т.е. ти правиш този дисклеймер, че не е физика. Не е физика. Но като философска теза би трябвало да, ако хипотезата е правилна, да... Може да има някакъв физически аналог. Да, не просто аналог, а да осигурява работно понятие и за природните науки. Но също и за хуманитарните науки, защото самата граница вече няма да бъде поставена по този начин. Mm-hmm. Няма да имаме две култури, защото всичко, което е неприродно, всъщност ще може да се проследява през личните разриви. Защото според мен това е много голям проблем. Липсва точно на общ един език. Аз го намирам като проблем. Той е проблем, който до някъде хуманиталистите сме си причинили, като сме говорили глупости по определен начин, който е станал, нали, очевидно. Викове наред. Не викове наред, но в някои конкретни точки. Примерно в подкасти. Те точки са много важни. Те са направо много точни. Това е друго. Но така. Да. Аз напоследък имах, напоследък последните 10 години шанс да говоря и работя с някои от големите философи на науката и разговор върви. Така че... Има шанс. Има някакъв шанс, да. Има разговор. Да. Той върви. Накъде отива? Да. Няма само потенциално си. Но... Не, искам да кажа, че подобни тези не звучат неприемливо за човек, който се занимава с философия на физиката по-голям част от живота си. Нали? И аз се радвам. Да. Добре. Евентуално да завържим и този епизод. Стояне, искаш ли отново ти да вземеш думата? Аз да взема думата. Ми, за втори пълен подкаст си много тих. Да, защо? Напротив, бе. Просто ние чухме една много така последователно изложена теза. Консистентна, да. Да, в смисъл, това за мен беше ценно и важно, защото аз до някъде бях чул това, което той е, тъй като има няколко лекции на тая тема и то продължение на доста години. В началото, между другото, малко бях такъв, чакай, докато настигна. Нали? Точно така. Сигурно е така, защото и лекциите, които той е прочел на тая тема и са достъпни онлайн, създават абсолютно също впечатление. Тоест, те ако не бяха
как да кажа, контролирани чрез въпроси, които изглеждат глупаво и редуцират това, което казва, изглежда доста непрозрачно, точно колкото изглеждат физиците, когато седнат да обясняват за струнната теория. И просто беше дезориентиращо на него в някаква част. Да. Именно заради терминологията. И аз смятам, че нали, огромно постижение беше това, аз да мълча, нали, да не вкарвам достатъчно освен нали, тази привида и някакви глупи други неща, които се опитах да, нали, така да го провокирам по-скоро. Нали, затова за мен беше важно нали, да изкараме до край. И то през някакви провокации на това, което е казал вече, нали, което, върху което очевидно е мислил. И аз смятам, че пак да повторя това, с което и завърших, нали, като въпрос теза, която ти в някаква степен успори и се съгласи, че това е пример за това как бихме могли да говорим от страната на философията по начин, който е много аналогичен на този, по който се говори от страната на физиката. И това са го правили основни, нали, и Аристотел особено, нали, не случайно е толкова популярен, нали, толкова влиятелен философ. Нали, може да е говорили на него да са говорили за някой да му изглеждат глупости това, което говори Аристотел от гледна точка на съвременната физика. Нали. И така нататък, но всъщност ако се задълбочи, нали, ще се окаже, че ето една дори нестандартна така прочит, нали, да махнем първо двигателя, защото също трябва да има нещо, от което е да е почнало това начало. Макар че пък има вътрешно начало, външното е конституирано. Както и да е, да не се връщам обратно към дефиницията на Дарин, но идеята ми беше, че в тази вакханалия от думи, които изглеждат на пръв поглед нали, тотално непрозрачни, реално може да видим физик. Нали, и мисля, че до някъде го видях, може да видим биология. Нали, което също видяхме, нали, еволюции и така нататък. Може да видим теория на системите, нали, в някаква степен информатика, в някаква степен математика. Нали, т.е. видяхме как философията борави с нали, понетия на апарат, който в някакъв момент тя е дала, защото това го е направила, наистина философията го е дала, на науки, които в момента са еманципирани от нея, твърдят, нали, че разговорът с философията не е възможен. Но това очевидно е нали, разлика, която е въпрос на прескачане в тая наука. И тя има своите основи в философия. Тоест, тоест разговор е възможен. Разговорът за физиката е възможен като сериозен и убедителен за тези диференцирали се науки. Е възможен като убедителен разговор и в рамките на философията. Според мен това беше моята цел и в някаква степен тя беше постигната, колкото и трудно да се проследи нали, този философски разговор, който е едновременно валиден в толкова много науки. Защото някой ще каже, аз какво мога да си кажа за възможността с един биолог, аз съм физик. Нали, или пък нямам, нали, нямам общи апарат. Така че тук ние успяхме да видим един, още един метаапарат нали, философски. Да, това между другото, което пък според мен е полезно. Не, защото очевидно диалога е някакъв метод, по който се достига до някакво съгласие. Особено най-малко, философския е истина, диалог, да. Но тук това, което пък аз установяваме, че освен, че успяхме да изкопаваме, това ще е любопитно да получим като обратна връзка след това и от, от слушатели и зрители. Да, смисъл до кое са проследили, къде, дали сме ги загубили някъде и така нататък. Но едно от нещата, които пък на мене ми светва, защото ето, в момента, в който някой ти положи някаква идея, нали, ти докато я слушаш и докато ти хрумват неща, нали, то това най-добрият момент, в който да я критикуваш или съответно да я адресираш или дори да си осмислил. А че вследствие на това нещо, след това имаш шанса да помислиш върху това нещо, да си подготвиш някаква теза, някаква идея, нали, съответно, което мислиш, че е в контраст на това, което прямо ти казваш и така нататък. И затова на мен пък много интересно ми звучи идеята, че последващата стъпка прямо след един такъв разговор е прямо някаква форма на кореспонденция, за да може да се проблематизира това нещо в осмислен начин. Защото диалога помага, нали, за да се разбереме какво иска да каже, той съответно да стигне до нещо, но ти не си подготвен никога за диалога, защото нямаш целият този реквизит, който той е сипал. Диалога като възможност. Да. Диалога като възможност. Споделям, защото на мен ми е интересно. Прямо върху това нещо бих мислил, бих си отделил време. Така че да съм по-подготвен и да мога да участвам отново в разговора вече с някаква по-различна. Виж това, което си бяхме говорили, включително като разговор, също диалог, макар и по друг начин. Нали? Защо трябва да има усилия в философията? Ами ето това е, това е усилието в философията, което е толкова възнаграждаващо. Нали? Защото наистина ти си поставя не пред нали, 2 плюс 2 е равна 4, нали, купец си, нали, ще имате бели зъби и прочее. Нали? Не са толкова просто. И нормално е да не е така. Зъби, кажи ми, е много ясно, ясно формулирано послание. Тук имаше ясно формулирано послание, чакай за да не го греша пак. Нали? Конститутивна външност като вътрешно начало. Това, според теб, добър слоган ли е? Слоган ли е за нещо да продадеш? Не, и ако беше ми го дал, ако беше ми го дал предварително да помисля върху него, ще съм такъв, нали, брат. Да, дай ми. Щеш да кажеш, няма да правим този подкаст, аз това не ти го дам.
Аз го подпитах предварително. Да, с малко тук ще говорим. За... Няма проблем. Всичко е 6. Или 6? Дали не, благодаря отново, че си ни гост. Толкова неподготвено. Да. Само с такова час и 40, дали такова. Проблематизиране на що е то природа, има ли почва в себе си. Явно. Да, нямам търпение да правим още неща заедно. Ще се радвам. Много ви благодаря за поканата. Ако им позволите един последен цитат. О, да, задължително. От Новалис. Да. От Новалис, който казва, че учените и поетите са един народ. Учените и поетите. Не изкарват пари. Да. Ами добре, освен да благодарим също и на нашите зрители и слушатели, че бяха с нас, да се надяваме, че наистина ви било интересно и това, което казах малко по-рано, това ще е доста интересна обратна връзка, за да видим по какъв начин проследяват и вие разговора. Нали, аз имах конкретни точки, където аз за себе си фалирах, но след това се върнах. Би ми било любопитно, примерно, особено нашите патрони, които са в Discord, да споделите съответно какво ви било интересно от това разговор и да го проблематизираме евентуално и там. Също така, ако имате други теми, които бихме зачекнали с Дарин, които мислите, че той е правилният човек. Подготвили доста, да ти кажа. Тако може да ги приоритизираме на база на това. Може съответно да ги споделите с нас в Facebook или в Instagram на RatioBG, страницата RatioBG, на нашия mail info@ratiobg или в нашия Discord канал, в канала Vox Nihili. А пък ако решите да ни подкрепите по някакъв по-практично капиталистически начин, можете да го направите на ratio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.